Предлагаме за продажба апартамент с една спалня в комплекс Sunny Day 6. Жилището е разположено на третия етаж, предлага се обзаведено и оборудвано, готово за ползване. Разполага с всекидневна с кухня, спалня, баня с тоалетна и хубава тераса с красива панорамна гледка. Комплексът е разположен на тихо и спокойно място в близост до курорта Слънчев бряг и предлага множество удобства. Сред тях са 5 басейна, мини-голф, зелените площи, бар, ресторант, паркинг и други. Ако искате да разберете повече за този имот, на ваше разположение сме. Контактите ни може да откриете в описанието към това видео и коментарите. Абонирайте се за още оферти на имоти.